Правим днес една баница с прас, сирене и яйца с невероятните одрински кори, които са наистина страхотни. Нарязваме прас, 3 големи стръка, масълце, нека има на богато, защото корите обичат маслото. След като е задушен, прибавяме подправки, сол, черен пипер и чубрица, също така 4 яйчеца и сирене, което сме натрушили предварително, около 200 грама, може и 300. Внимавайте с солта, ако има повече сирене. Ето ги хубавите ми кори, които са толкова мекички и нежни, че направо не мога да им се нарадвам. Толкова са свежи и пухкави и наистина големи. Вижте каква е. Баничката, която правим, е само с 2 кори, така че за по-голяма баница увеличете. Плънката е намазана, навиваме на руло, класическо. Хубаво охлювче в средата. Намазваме с обилно масълце и отгоре, както и тавичката отдолу, забравих да спомена. За каприз добавих смес от бял и черен сусам. И ето я, гореща все още, цвъртяща отдолу, хубаво опечена и невероятно сочна е вътре. Поднесена с лъжица кисело мляко е истинско блаженство. Сладете се!